IB Video представя Ягодов сладкиш. Ягодов сладкиш. Познавам едно момиче. Няма по-сладка от нея. Много е специална. Най-добрата ми приятелка. Справя се отлично. Стреми се към добро. Тя е страхотна и забавна. Да се разходим с нея. Ягодов сладкиш. Толкова е сладка. Точно като името си. Ягодов сладкиш. Толкова е необикновена. Тя е Ягодов сладкиш. IB Video представя Ягодов сладкиш.